Хайде заедно да хвърлим по едно око на компанията Oracle. На пръв поглед Oracle са технологична компания, която се занимава с разработката на клауд софтуерни системи. Също така се занимават с разработката на дигитални асистенти, изкуствен интелект, блокчейн технологии и хардуерни продукти. За последната година цената на акцията е преживяла доста. За последно на 10 септември е достигнала своят all-time high от $345 за акция, а в момента цената за акция е $152. За последните 6 месеца е преживяла спад от 31%, което въобще не е малко. Аз лично бих оценила акциите на тази компания като по-волатилни. P/E ratio е около 29, което е малко над средното за тази индустрия. Бета коефициентът е 1,65, което я прави малко по-рискова. One Year Target е около $267 за акция. 62% от анализаторите я оценяват като buy, т.е. подходящ момент да купите. 10 март се очаква да излязат нейните финансови резултати и тогава цената на акцията може да бъде интересна за следене. За последното 3 месече на 2025 година резултатите на компанията са били 0,62 цента печалба на акция.